Ай, само правя вече запис. Алекс! Чакай да те хвана! Чакай да те хвана! Къде си, бебик? Чакай да те хвана! Чакай да те хвана! Кой не може да се дигне до пето сега? Чакай да те хвана! Чакай да те хвана! А, леле, тук колко много листа има, гледай. Айде! Къде отиваш? Къде? А! Кой си полегна? Алекс!